Как измама 5 лет кутията, бе? Чест цигари. Да, 5 лет. Виж каква цигара хубава, бе. Не, дай пуши, бе, Байля. Байля, пиши. Хубава е, бе. Знаеш какво е с мама, бе, гледай, бе. Задръж го вътре, задръж въздуха вътре да видиш колко хубаво ще стане, бе. Задръж го. Байля, стишката пуши трябва. Това, брате. Смешни ли ти стана, Байля? Що ти се сълзи очите? Няма да ме точи. Аре, Байля, дърпай пак и дърпай, бе. Ай, че тя угасна. Ай, че угасна, Байля. Иде, бе. Дърпай, бе. Ама пуши сега не ми трябва. Пуши, бе, тя. Дърпай, Байля. Не, бе, дай я. Майка ти, тъпа, да е, това ще убива от решки.